Всичко е кринж, докато не проработи човек. Всеки един победител е бил загубеня, който е опитал още веднъж. И само тези, които са достатъчно луди, че си мислят, че могат да променят света, са тези, които реално го правят. Това го е казал Стив Джобс, човек, който буквално промени света. Ти си единственият човек, твоето мнение е единственото, което има значение и твоята амбиция ще определи докъде ще стигнеш. Единствено и само постоянството е твоя ключ към успех. Защото всичко ще бъде кринж, докато не проработи. Така че започни, попитай момичето, стартирай кариерата, запиши първото видео, почни първия бизнес. Всичко зависи от тебе, брат. Всичко зависи от тебе, брат. Ако на теб ти е писнал от фалшиви гурута, които обещават бързи пари, тази бизнес общност ще ти промени живота, защото има истинска стойност. Просто кликаш линк в описанието, избираш общност и влизаш при стотици хора като теб, които градат истински бизнеси. Всяка седмица се учиш от ментори, които са генерирали милиони, а не на празни обещания. Стъпка по стъпка получаваш всичко, което може да ти трябва от хора, които вече са го постигнали.